Преди стартиране на работа с новата официална валута евро от 1 януари 2026 година, трябва да преминете през няколко процедури, които сме подготвили за вас във връзка с прехода. Едната процедура е така наречената синхронизация за превключване на настройките за официалната валута, с която ще ви запознаем в текущото видео. Независимо дали работите с група продукти търговец WinPro или група продукти Data Plus 360 ERP S или N18, процедурата се извършва по идентичен начин. Нека покажем как се случва това, използвайки приложение Data Plus 360 ERP. Вписването в системата става стандартно с вашия потребител. Добре е предварително да сте определили човекът, който ще извърши процедурата, без значение дали неговият потребител е с операторски или с администраторски права. Когато стартирате приложението с работна дата след 1 януари 2026 година, стандартно програмата ще ви подскаже, че не сте направили месечно приключване. Разбира се, само в случай, че нямате настройки за автоматично извършване на процедурата. Ако откажете месечното приключване, за разлика от обикновено, програмата автоматично ще затвори приложението. Това е така, тъй като все още не е извършена процедурата по превключване на настройките за новата официална валута. Съответно, програмата не позволява на оператора да остане вписан в системата. И така, първата стъпка е да извършим месечното приключване. Ако все още не е пуснато, на въпроса желаете ли да направите месечно приключване сега, отговорете с да. Както обикновено, програмата ще отвори прозореца за извършване на месечно приключване на всичко. Натиснете бутон Изпълни, за да извършите процедурата. След края на обработката, програмата стандартно подсказва за рестартиране на приложението. Следва повторно вписване в системата с вашия потребител. При вход в програмата с работна дата след 1 януари 2026 година, в случай, че месечното приключване вече е извършено, било то автоматично или ръчно, както показахме, програмата ще изведе специфично съобщение, свързано с въпросната процедура за превключване на настройките за официалната валута. Ако откажем на въпроса желаете ли да бъде задействана сега чрез избор на бутон Не, приложението ще се затвори автоматично. По този начин гарантираме, че потребителят няма да остане вписан в програмата, докато не се извършат необходимите процеси. Ако сте сигурни, че имате готовност да извършите пренастройването на системата към работа с новата валута евро, трябва да отговорите на въпроса желаете ли да бъде задействана синхронизацията сега с да. Имайте предвид, че програмата извежда съобщението 3 пъти, за да е сигурно, че изборът е съзнателен, тъй като веднъж потвърдена, синхронизацията извършва промените по настройките, след което те не могат да бъдат възстановени без намесата на консултант от DataPlus. И така, убедили сме се, че е време да преминем към новата официална валута, съответно отговаряме с да на въпроса желаете ли да бъде задействана синхронизацията сега. Процедурата минава бързо, след което програмата извежда съобщение синхронизацията приключи успешно, при което трябва да натиснете бутон ОК, за да рестартирате приложението отново. Така процедурата вече е извършена, след което сте готови за работа в новия отчетен период. А сега нека видим какъв е резултатът от синхронизацията и какви промени е извършила програмата автоматично в настройките и в дефинициите в част от вашите номенклатури. Нека видим първо промените, които са настъпили автоматично в номенклатура на валути. В приложение Data Plus 360 ERP и в приложение TraderWin Pro тя се намира в точка номенклатури, под точка плащания, валути.
В номенклатурата стандартно има заложени няколко валути, а е възможно конкретно във вашата система да има добавени и допълнителни такива. В общия случай, първият запис от номенклатурата е дефиниран с този в лева. Вторият е долари, третият е евро. Следват допълнителни специфични валути като карта или ваучер, които е възможно да сме ви настроили заради изисквания, свързани с методите за разплащане, които прилагате в работата си. Всички от тези записи след синхронизацията си остават в номенклатурата. Това, което се променя генерално в системата е, че след синхронизацията програмата вече възприема като основна валута за работа записа с код 03 евро, а не този с код 01 лева, както преди. Поради тази причина, единственото, което се променя срещу валутите в номенклатурата е дефиницията на фиксирания курс срещу тях. И то само за тези, за които има необходимост. Например, специфичните валути от тип карта и ваучер, които се ползват при разплащане с подобни видове плащания, стандартно се залагат с курс единица, тъй като съответстват на основната валута, с която се работи в системата, която и да е тя. Ето защо при техните фиксирани курсове в номенклатура на валути промяна след синхронизацията няма. Промени се наблюдават обаче в другите записи от номенклатурата, в случая лева, долари и евро. Това е така, защото преди основната валута в системата е била лева, съответно в фиксирания курс срещу нея стойността е била единица, а фиксирания курс срещу допълнителните валути долари и евро са били със съответните стойности. След пренастройването на системата, и превключването към новата основна валута евро, фиксираните курсове на тези валути в номенклатурата са преизчислени автоматично така, че да съответстват на отношението им именно спрямо еврото. Така курсът на лева, разделен на официалния фиксинг 1.95583, става със стойност 0.51129188. Курсът на долара, ако въобще е бил дефиниран в системата, също вече е отнесен към еврото, т.е. е разделен на 1.95583 и респективно за еврото, което след превключването на настройките вече е станало официалната валута за системата и курсът е станал единица. Съветът ни е все пак да обърнете внимание на тези стойности в номенклатурата на валути, след като извършите процедурата за превключване на настройките. Другите промени по номенклатурите, които настъпват автоматично с пускането на синхронизацията, касаят полетата за валута, които е възможно да сте били попълнили срещу съответните записи от дадена номенклатура, именно с някоя от стойностите от номенклатура на валути, която показахме току-що. Например, в точка номенклатури, под точка плащания, видове плащания. В тази номенклатура е възможно да сте били настроили някаква валута срещу записите с типовете плащания. Ако полето е било празно, то си остава празно. Ако обаче полето е било попълнено с валута със стойност код 01 лева, то след пускане на синхронизацията за превключване на настройките, програмата автоматично ще промени тази стойност с код 03 евро. Другата номенклатура, в която стандартно има заложена валута по редовете, е номенклатура на фирмени банкови сметки и каси, която се намира в точка номенклатури, под точка плащания, фирмени банкови сметки и каси. Всички касови и банкови сметки, които сте ползвали досега в лева, т.е. в основната валута, са били именно със стойност лева в поле валута. След синхронизацията за превключване на настройките,
Програмата автоматично ще смени стойността в поле валута с новата официална валута евро. А онези банкови сметки, които преди синхронизацията са били с заложени други валути, например долари, ще запазят своята дефиниция. Същото важи и за сметките ви, които преди са били в евро. Те запазват валутата си евро в полето в таблицата с сметките. Аналогична номенклатура, но с банкови сметки на контрагенти има и в точка номенклатури, под точка контрагенти, банкови сметки на контрагенти. При нея промените са с същата логика, т.е. само сметките, които са били с валута лева, след синхронизацията ще променят стойността си и там ще бъде записано автоматично евро. За тези от вас, които работите с внос или износ, сигурно ви е познато, че в номенклатура на контрагенти също има две полета, свързани с валути, които се ползват за избор на валута на плащане и валута на документите по подразбиране при работа с складови документи. В стандартния случай, когато работите с български контрагенти, полетата остават празни. В този случай програмата подава основна валута за валута на документа и валута на плащане, което означава, че след синхронизацията за превключване на настройките, тези полета в документите автоматично ще започнат да се подават със стойност валута евро. Когато срещу контрагентите обаче има дефинирани конкретни валути на документа или на плащане, съответно програмата работи именно с тях по документите. Ето защо синхронизацията автоматично променя заложените валути само в полетата, в които те са били в лева, както в поле валута на плащане, така и в поле валута на документа. Останалите остават непроменени. По този начин сме гарантирали, че там, където изрично е била необходима настройката за дадено поле да бъде с основна валута лева, то след 1 януари 2026 година програмата ще започне да подава новата основна валута, а именно евро. Това бяха номенклатурите, в които настъпват промени с пускането на синхронизацията за превключване на настройките за работа с основна валута евро. Моля, обърнете внимание, че синхронизацията не променя валутата срещу записите в номенклатура на артикули, както и в номенклатура на ценови листи. Тези полета трябва да се променят ръчно или чрез нашия автоматичен модул за превалутиране. Вижте повече подробности в следващите ни видеа. Други промени, които настъпват с пускането на синхронизацията за превключване на настройките за официалната валута, са свързани с видимостта на полетата валута на документа и валута на плащане в група документи доставки и група документи продажби. Освен че програмата приема за нова основна валута тази на еврото, промените, които настъпват автоматично, са свързани с визуализацията на полетата в документите. Нека отворим, например, доставка стокова разписка. При повечето от вас тези полета са били видими и досега. В продажбите обаче тези полета тук не са се виждали. Ако и досега са ви били видими тези полета, то разликата се изразява в това, че в тях вече по подразбиране ще се попълва новата основна валута за системата, а именно евро. Както в документите за продажби, така и в документите за доставки. Разбира се, това не важи за контрагентите, срещу които е имало заложена друга валута в поле валута на документа, в номенклатура на контрагенти, както показахме преди малко.
Имайте предвид, че ако се налага да вкарвате документи с задна дата след настъпването на 1 януари 2026 година и след като вече сте преминали към новата валута, то ще трябва задължително да променяте не само валутата на документа, но и валутата на плащане ръчно, защото за периода от 31 декември 2025 година включително назад, тези две полета трябва да съответстват на старата основна валута, а именно лева. И тъй като програмата вече ще подава по подразбиране евро, ще се наложи ръчно да променяте стойностите в полетата, само докато си довършите работата с документи в изминалите периоди. В случай, че имате такава необходимост, моля свържете се на време с консултант от DataPlus, за да ви съдейства с отключването на настройката за редакция на полетата в документите. Това важи както за документите за доставки, така и за документите за продажба. За повече подробности относно работата с документи преди и след 1 януари 2026 година, вижте следващите ни видеа.